анимация. Легендите на Матио. Да разда сам, ако лъжа. Лекача Матио. Матио в Токио. Добро утро. Днес е спокойно. Ей, бавен си! Трипкоти! Моя град не може. Спрете веднага вносни хулигани! Ей, по-спокойно, шерифе! И аз съм бил вносен. Какво? Да, бе! Да, да. Всичко започна, когато веднъж... Здрасти, друже! Да ти трябва влекач до някъде? Да. Но е много далече. Тъй ли? За Матио няма място. Много далече. Леле, трябва да се спене рекламата. Пристигнахме. Много благодаря, господин Доматио. Винаги на твоите услуги, сан. Майко мила. Привет, дами. Подраскаме. Предизвиквам те на дрифт. Кво рече? Предизвиквате на дрифт? Гонка! Ще се видим с теб в полунощ. Е, мило се държах. Матио-сан, ако искаш да победиш, ти трябва тунинговане! Тунинг! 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 Кво е това? Но дали си бърз? Аз ли? Ей, бърз ли съм? Добър вечер, автогоспода! Нека състезанието е честно! Трябва да стигнете до върха на Токио Тауър, който пръв пипне знамето ще стане крал на дрифта! Но какво става с втория? Да загуби ли я? Тунингът ще бъде отнет завинаги и ще стане обикновен. Ама аз так му станах лъскав. На старта! Глупав лекач! Ти не си дрифтър! Аз загубя! Сега ще видиш! Добре дошъл! Благодаря! В нас ли? Спри веднага, вносен хулиган! Пазете се! Дръпнете се! Донати! Обожавам ги! Добър си, но недостатъчно! Нинджи, атака! О, не! Нинджи! А, нинджи ли? Какво направи? Ми трябва да знаеш, и ти беше там. Светкавицата Макуин Дракона! Аз ще се заема! Стил Дракон! Въргяща атака Дракон! О, не! Почти до хулате! Бързо, след мен! Следвам те! Виж ме, аз съм дрифтър! О, пази се! Победата е моя!
здрасти, стигнахте! Откъде издигна? Идвам от Радиатор Спрингс. Не можеш да ме победиш! Мога! Не можеш? Мога! Не можеш? Мога! Не! Аз съм Сив! Така станах Токио Матю, кралят на всички дрифтери. Какво? Матю, измисли си го! Така ли? Кой казва? Тони! Виж ме, аз съм тунингован! И...